Разбира се. Сега обаче при мен е професор Вили Лилков, който беше кандидат за кмет от коалиция Синя София на първи тур. И след първия тур, понеже не достигнахте до балотаж, ние ви търсихме няколко пъти, казахте, че искате да изчакате балотажа. И се шегувахме с моите колеги и вчера, като им казах, давайте да чуем професор Лилков, дали пък вече няма да е в готовност да коментира резултатите след като мина балотажа. И ето, вие сте тук. Здравейте и добре дошли. Изпълних си обещанието. Така добре е. Заварили. Първият ви коментар какъв е на база, вече бих казала, сигурната равносметка според данните? Поздравление за победителя. От тук нататък мислиме за управлението на Столична община. Това ли беше добрият за вас развой на този балотаж? Добрият развой не бих казал, защото това, което видях между двата тура, там очаквах да има истински сблъсък на идеи за София и кандидатите да покажат най-доброто от себе си. Нямаше диспут. Нещо повече, лидерите на политическите сили, които се сблъскаха на балотажа, подмениха диспута между кандидатите. Те се появиха на терена, те започнаха да се борят помежду си, дори се подмениха темите за София с геополитически теми. Намеси се и Путин в нашите избори, така че това, което аз очаквах да видя в времето между двата тура, не се състоя. Неуместно ли се намеси Путин в балотажа според вас, с оглед на партиите, пък, които застават от едната и от другата страна, през чисто идеологическата посока на база геополитиката? Да, от гледна точка на ориентацията на двете политически сили, да, такава е, но темата е друга. Това е все едно да отидеш на изпит по история и да говориш за селско стопанство. Това е цялата история. Въпросът не тръгна ли оттам, кое знаме ще виждаме на Столичната община закачено? Там кандидата за кмет на БСП и на Левицата не беше прав. Ваня Григорова каза, че ще го махне, но това е решение на Общинския съвет и тя показа непознаване на материята. Тези решения се вземат от Общинския съвет, а не от кмета. И още един аргумент ви давам. Вие може, разбира се, да ми реагирате, да кажете, че това не е аргумент, но аргумент в посока на това, че вероятно Путин, както вие казвате, има някакъв вид място в тази дискусия. Не е ли този дългогодишен сюжет с моча, паметника на Съветската армия? Много е интересно, че темата за паметника на Съветската армия също изчезна от дебата. Явно, че и двамата кандидати вече се пазят. След първоначалните заявки на ППДБ, че ще го махат, дори в парламента, ако си спомнете, техни представители внасяха предложения и изведнъж угаснаха, а този въпрос стои. Той трябва да се реши. Очаквате ли паметника да бъде преместен сега, когато Васил Терзиев е кмет? Аз винаги съм настоявал той да бъде преместен и Княжеската градина да заживее нов живот, да се превърне в нещо емблематично и европейско, каквото е била през годините. Според заявките сега на новия кмет, очаквате ли това да се случи? Аз ще помогна това да се случи. Така че заедно с съветниците от Синя София ще настояваме това да се случи. Нещо повече, ще се опитаме да освободим до край града от комунистическата символика, защото има и неподходящи имена на улици, има доста неща, които трябва да се свършат в това направление, но големия въпрос сега пред София е бюджета и идващата зима. Така че да се концентрираме на там. Ще оставя време наистина да стигнем и до там с вашето присъствие в Столичния общински съвет и на вашите колеги. Преди това обаче много критики отнесохте за това, че не излязохте и не заявихте ясно кого ще подкрепите на балотажа. Напротив, заявихме много ясно, че имаме на балотажа двама кандидати. Един е представител на традиционната, крайно така ретрограмна левица, бих казал, и новото ляво. И къде отиде вашата подкрепа? Десният избирател го няма там. Той не може да избира. Но трябва да ви кажа нещо друго, което е по-важно. Ли? Аз съм изпълнил закона. Закона повелява всички да гласуваме. И това се забравя. Защото преди малко питахте господин Миков къде трябва да се промени законодателство, трябва да се помисли в тая насок. В момента гласуването е задължително. Обаче няма санкции. То вероятно има залегнали в закона. Спомнете ли си колко много енергия отиде в тази тема? Години наред се говореше за задължително гласуване. Трябва да се осмисли и този въпрос, защото в крайна сметка масата от избирателите са нарушили закона. Връщам ви обаче, за да затворим тази тема конкретно за вас персонално, защото пак казвам, някои хора ви критикуваха в това отношение. На критиката. Да, кого подкрепихте вие? Освен чисто идеологическия въпрос, за който говорих преди малко, и липсата на избор за десния избирател, има и нещо друго. И двамата кандидати не показаха ниво на подготовка
достатъчно, за да можеш да претендираш за кметския пост. И това е много обезкуражаващо за избирателите. И то за хората, които гледат внимателно, които слушат дебатите, които очакват да чуят някакви идеи. Те не бяха подготвени за този пост. А ще ни споделите ли всъщност кого подкрепихте вчера? Аз изпълних закона и не подкрепих никого. Гласували сте с неподкрепен никого? Разбира се, това е резолюцията на Синя София по въпрос. Добре, професоре, да погледнем към изборното законодателство, защото го подхванахте преди секунди. Къде трябва да пипнат законотворците изборния кодекс за 25-ти път, ако не се лъжа, поречете се случи това най-вероятно? На първо място да спре това усложняване на изборния процес и на второ място по-добра подготовка на самите комисии. Защото това, което наблюдавам години наред, е падане на нивото и в самите изборни комисии, защото нищо не може да оправдае 5 или 6 поправки на изборните протоколи, в които в крайна сметка има да се сумират някакви числа. Тоест, това означава, че в комисиите партиите предлагат хора, които са супер неподготвени. И има нещо друго. Големия проблем в крайна сметка е ниската избирателна активност, а тя идва от там, че партиите в последните години не предлагат истински сблъсък на политически идеи, а както казах и в самото начало, разговора се подменя в хода на изборите. С машина ли гласувахте? Да. По отношение на начина на гласуване, очаквате ли да има сериозни сблъсъци? По отношение на начина на гласуване, смятам, че предвид настроенията в обществото, трябва да се запази този модел известно време и да се преосмислят всичките рискове от едната и от другата посока. Безпроблемно сте гласували с машина? Няма никакъв проблем. То е елементарно. Човек тегли от всеки ден от банкомат. Да, защото на места е имало проблем с разпечатването на разписките. Някои хора имат проблем. Например, в Столипиново имаше 100% проблем. И това трябва да се отчита. Все пак и те са избиратели. Видяхте празната урна за машинното гласуване. Определяте ли този резултат от този балотаж като за вас конкретно по-малкото зло, което спечели? Ако трябва така да позиционирате нещата? Не бих казал. Аз съм по принцип позитивен човек. Ако забелязате в кампанията и не съм и нападал никой от моите опоненти, единствените забележки, които имах към тях е, че не бяха подготвени. И че не са политици, защото това е много важно. Вероятно, новия кмет ще се учи в движение. Така че аз нямам забележки в това отношение. С кого ще работите по-добре от гледна точка на партийността в Общинския съвет? Знаем коя е групата с най-много общински съветници. Със всеки общински съветник бих работил добре, който подкрепя смислени каузи. Работата в Общинския съвет е доста по-различна от работата в парламента. Там няма такова остро политическо противопоставяне. По-големия въпрос ще бъде как ще се избере председателя на Общинския съвет и това ще бъде залога за съставянето на мнозинство. Каква е вашата прогноза? Защото вече спекулации се правят по темата. Не мога да кажа. Има различни варианти. Може ГЕРБ и ППД да направят коалиция, или да речем, както е модерно сега да се казва, сглобка, и да управляват с едно сериозно мнозинство. Кого бихте подкрепили вие, вашите общински съветници, кого бихте подкрепили за председател на Общинския съвет? Борис Бонев бихте ли го подкрепили? Не зная какви номинации ще има. Вероятно, тези номинации ще бъдат, избора ще бъде в зависимост от това какво политическо мнозинство ще се формира. Добре. Има и една друга вероятност, например ППДБ, заедно да управляват с БСП, защо не? Има и такава вероятност. Тъй като общата сумата от общинските съветници също дава мнозинство в Общинския съвет. Но по принцип, аз лично и моите колеги ще подкрепяме всичко смислено за софиянци. Това ще бъде нашата позиция. Няма да делите на партийност предложенията, а ще гледате на тях като добри предложения за хората. Знаете ли, само искам да кажа, в Общинския съвет, в парламента, се внасят основно закони. И там опозицията няма никакъв шанс. Но в Общинския съвет се внасят за предложения, за промени и за нови наредби. Това е законодателството на общината, до социални помощи, до именуване на улици. Тоест най-разнообразен спектър от предложения се прави и ако си добронамерен и не се изкушаваш да играеш политически срещу твоите опоненти, би трябвало винаги да подкрепиш или не такива предложения. На финала сме на разговора. В едно изречение да очертаем вашите първи задачи като част от Общинския съвет столичен. Моча, казахте, паметника на Съветската армия да бъде преместен и бюджета, преразпределение на средствата, доколкото разбрах от разговора ни до момента. По принцип, първата тема, най-важната тема в момента е бюджета на София. Защото
той вече е подготвен в известна степен, но той трябва да бъде прият, гласуван от новия общински съвет. И нещо много важно – топофикация. Това са сериозни проблеми. А по отношение на комунистическата символика, това е един процес, който ще продължи известно време, но смятам, че в рамките на този мандат ще бъде решен. Вече ще бъде разрешен този въпрос. Благодаря ви, професора, и вас изпращам на живо от студиото. Драго ми беше, успешна седмица и ще следим работата на новия столичен общински съвет.